Стотици демонстранти нападнаха тази сутрин полицейски кордон на Киевския площад Независимост. По този начин те поеха отново контрола, въпреки постигнатото тази нощ примирие между опозицията и властите, предаде агенция Франс Прес. Новината за постигнатите преговори бе потвърдена и от прес-службата на президента Виктор Янукович. В резултат на срещата страните обявиха първо примирие, второ начало на преговорен процес с цел прекратяване на насилието и стабилизиране на ситуацията в държавата в името на гражданския мир, се посочва в съобщението на държавния глава. В момента най-важното е да се спре кръвопролитието, провокирано и извършено от властта. Да видим сега как след всичките обещания на Запада ще се спази думата, каза след срещата лидерът на опозиционната партия Удар Виталий Кличко. Нова среща с президента е планирана за днес. 20 полицаи са ранени, след като протестиращи на Киевския площад са използвали огнестрелно оръжие срещу сътрудниците на спецчастите Беркут, предаде руската агенция ИТАР-ТАСС, като се позовава на съобщение на прес-службата на Украинското вътрешно министерство. Броят на загиналите при сблъсъците в украинската столица достигна 28 души. 445 са потърсили медицинска помощ, от тях 288 са настанени в болници. В страната днес е обявен ден за национален траур за загиналите по време на протестите. Първо да представя на участниците в конференцията като говорители. Това е господин Людмил Йорданов, той е родител на ученик от гимназията от 8 клас. Господин Стилян Иванов, родител на дете на ученик от 11. Госпожа Снежинка Благоева, също родител на дете от 10 клас. Аз съм Родин Йорданов, родител на ученик от 10 клас, преподавател и председател на един от синдикатите в училище. Ние сме подготвили 4 аспекта на целия проблем и всеки един от нас ще говори за отделен аспект. Темите, аз ще започна с централния въпрос за това дали в центъра или в периферията. Ще разгледам аргументите на нашите опоненти и най-вече ще се опитам да представя един план, една идея за развитието на гимназията, на класическата гимназия в бъдеще. С оглед на предимствата, които дава предишната сграда, бившата ни сграда досегашна, на улица Баба, ние застъпваме позицията като цяло, че сградата трябва да се върне там, където принадлежи, където е от повече от 20 години, където е ремонтирана сградата това лято за 2 милиона и 200 хиляди лева европейски пари по програма на МРРВ и където има всички условия за надграждане на един добър учебен процес. Това е, което прави всъщност едно училище престижно, тъй като ние вече имаме много хубава материална база. Нищо такова няма в сградата на 13-то, затова ние застъпваме тази позиция, която между другото ни се струва очевидна. След това ще говори госпожа Снежинка Благоева по обострената тема за азбеста. След това господин Людмил Йорданов за техническия паспорт на 13-то училище, който доказва по безапелационен начин, че сградата е опасна на документационно ниво. И накрая господин Стилян Иванов ще говори за нашето ходене по мъките, образно казано по институциите, във връзка с начина, по който госпожа Папазова като директор ръководи училището. Започвам веднага с първата тема. Нарекал съм я сигурност и бъдеще срещу престиж и минало. Смятам, че нашата група устоява идеята за сигурност и бъдеще, а нашите опоненти говорят за престиж и минало. Първо, защо сигурност и престиж? И така, нашите опоненти казват, че училище като класическата гимназия, която е много престижна и елитна, безспорно, трябва да бъде непременно в центъра, защото това е престижно само по себе си. Те не са развивали никакви аргументи, явно им се струва самоочевидно. Ние мислим, че така както няма център сам по себе си, тъй като център е относително понятие, така няма и престиж сам по себе си. Престижа на всяко нещо, в крайна сметка, е ефект, функция от начина, по който то работи, начина, по който то произвежда това, което трябва да прави. Когато става дума за едно училище особено, престижа на едно училище не е нищо друго, освен начина, по който то е ръководено,
подбора на неговите преподаватели, подбора на неговите ученици и това, което преподавателите правят с учениците като учебен процес и като начин на общуване, въобще като отношение между личности, в морален аспект и във всякакъв друг. В тази връзка само искам да насоча вниманието ви към факта, че европейска и световна цивилизационна практика последните години е и отдавна колежите и елитните от и университети и колежи да не са в центъра на големите градове и ситита, да бъдат оформени и обособени в малки или по-големи отделни кампуси, така, защото има всъщност конкретна норма и критерии и стандарт за това какви квадратни метри би трябвало да бъдат дадени за един ученик. В Англия, например, не че казвам, че трябва да се сравняваме с Англия и с Америка, но при всички случаи трябва да се движим натам или поне да се опитваме да поддържаваме и да приличаме на това, а не на нещо друго. Критерия е 150 квадратни метра за ученик. Казвам това не случайно, защото след малко ще говоря за това конкретно, тъй като тъкмо това в предишната ни сграда на улица Баба ние имаме вече. Там има огромен двор, огромен кампус, който вече е оформен като парково пространство, благодарение на ремонта, който Министерството на културата направи с европейски пари, за което ние сме много благодарни. И вие сами ще видите и на снимките това оформено парково пространство, което е кампус. Това дава възможности за развитието на училището в перспективи, които след малко ще нахвърля. Не е нужно да ходим чак толкова далече до Великобритания и до Америка. Можем да огледаме как стоят нещата и в София. Две от безспорно, даже бих казал три, от безспорно елитните училища на столицата, Американския колеж е в квартал, който е идентичен в урбанизационен аспект с Люлин. Няма собствен транспорт, всъщност даже доста по-трудно се стига до там, отколкото до гимназията на улица Баба, където спирката е на 10 минути на метрото, станция Сливница. Италианския лицей също, безспорно елитно училище с много високи резултати на външното оценяване, се намира много далече извън центъра, даже извън града. Втора немска гимназия също не е в центъра. Всъщност практиката елитните училища да бъдат в центъра датира от 80-те години и 70-те, когато те са основани, защото тогава, разбира се, едно пътуване от периферията на града е близо 2 часа. Сега, когато има метро, това е разлика от 12 минути. Ако пътувате от младост, ученик в НГД и пътувате от младост до Баба, това е 12 минути повече, отколкото ако пътувате до 13-то. Ако за 12 минути правим цялата тази дъндания и това разстройване и на училище, и разцепление вътре, това е просто престъпление. Не си струва. В тази връзка също така искам да кажа, че понеже публично госпожа Репуц, председател на училището настоятелство, което всъщност отдавна е нелегитимно, тъй като от година и половина изобщо не заседава, не провежда дейност и не отчита както трябва по закон на своята дейност. И госпожа Папазова, директор на училището, публично са казвали неколкократно, че в последните години класическата гимназия запада, тъй като се превръща в квартално училище. Между другото, ако сте в центъра, това пак е някакъв квартал. И визира това, че в гимназията има повече ученици от кварталите Люлин, Обели и Надежда. Смятаме това за абсолютно недопустимо и за директна дискриминация, тъй като никой няма право да дискриминира хората по местоживеене. Къде са качествените и къде са некачествените, къде са образованите и необразованите или свестните и несвестните деца, е нещо, което никой не може да казва и да определя. Това просто не е етично и не е редно. Още повече, че всички ученици на гимназията са държали и са се явили и са покрили критериите за приемен изпит. Така че от тук насетне за какви елитни и неелитни деца според признак местоживеене можем да говорим. Вторият аргумент на нашите опоненти е, че ако НГД в 13-то училище ще бъде близо до институциите и историческия център на града. Сега, с институциите изобщо мисля да не го коментирам, защото аз не виждам какво общо имат институциите с учебния процес в едно училище. Историческият център е обаче нещо, по което искам да кажа няколко думи.
Познавам добре учебния процес в гимназията, тъй като съм преподавател от 18 години там, а и 5 години съм бивш ученик от 85 до 90. Да, класическата гимназия е гимназия, която е насочена към миналото. Учениците изучават доста история, занимават се с антики, реликви, но това дали тя се намира в близост до някакви руини или до някакви реликви е просто един пейзаж през прозореца. Това е все едно да кажете, че ако гимназията е с така засилено изучаване на химия и се намира близо до химически комбинат, от това учениците автоматично стават по-добри по химия. Значи, къде се намира училището, не се трансформира веднага в познание, веднага в учебен процес. Още повече, че възпитаниците на класическата гимназия имат за всяка година, от 8 до 12 клас, отделна учебна практика, която е пътуване на място. 8 клас това са българските манастири и българските старини. В 9 клас това е антична Егея в днешна съвременна Турция, в 10 това е Гърция, в 11 това е Италия. 12 не пътуват никъде, защото трябва да завършат. Ако ще гимназията да е насред Акропола, от това няма да научат децата повече. Те учат, защото това е въпрос на учебен процес, а запознаването с конкретните артефакти на миналото е въпрос на учебна практика, която те имат независимо къде се намира училище. Така че това е абсолютна спекулация. Третия аргумент е, че НГДЕК трябва да е близо до центъра, за да е близо до Софийския университет, тъй като е лицей на Софийския университет. Връзката на класическата гимназия с Софийския университет е наистина хранителна, тъй като гимназията е зачената и родена в лоното на Софийския университет и в този смисъл СУ е наистина буквално алма-матер на класическата гимназия и ние много ценим тази връзка. Но тази връзка е духовна, идейна, методическа и всякаква друга, но не и географска. Още повече, че като статут класическата гимназия се явява лицея, Софийския университет е патрон и следователно някакси се очаква по-скоро ние да ходим при тях, отколкото те при нас. Нещо повече, миналата година, когато си бяхме на баба в Модерно предградие, имаше доста по-интензивни контакти с село. Много по-оживено методическо общуване. Госпожа Виолета Герджикова проведе 3 лекции. Имаше и други посещения от Софийския университет, защото в бившата ни сграда има много добра материално-техническа база, има много техника и могат да бъдат правени подобни презентации. Нищо такова няма в 13-то училище. В 13-то училище 5-ти месец учениците учат информатика по картинки. Рисува се мадърборд на дъската, защото няма компютри, няма кабинет за компютри. Ако ръководството на гимназията в лицето на госпожа Папазова в момента регистрира намален интензитет на общуването с университета, би трябвало да помисли за други материални стимули и мотивации на университетските преподаватели да посещават по-често НГДЕК. Ако не се сеща какви, нека да се запита защо същите тези преподаватели без проблем преподават в университети и училища в Пловдив, в Търново, в Стара Загора. Или може би, ако госпожа Попазова беше ректор на университета в Пловдив, щеше да премести Пловдив в центъра на София. Мисля, че е ясно какво намеквам. Университетски преподавател, образование, това са духовни неща, които имат нещо общо с призванието, но в крайна сметка ние всички сме и материални същества и аз мисля, че училището в това отношение е длъжник към университетските преподаватели през последните години. Именно във връзка с добрата материална база, класическата гимназия имаше предложение, докато беше на улица Баба, от госпожа Мавродиева, която е представител на университета в Кембридж за България. Там да се провеждат заради добрата материална база изпитите за сертифициране за Кембридж. Това нещо пропадна напълно след преместването в 13-то училище, където нищо подобно не може да се случи. Нищо подобно не може да се случи и за следващите поне 5 години. Доколкото всички институции ни казват, че пари за ремонт няма, общината на документационно ниво е написала, че всички ремонти са за сметка на ползвателя. Господин Диков, главният архитект на София, ни каза, че по програма Красива България няма възможности за това. Министър на културата също е в затруднено положение. Вместо класическата гимназия още 5 години да се кандилка, образно казано, търсейки
цимент, вар, пясък и други строителни материали, тя би могла да се съсредоточи върху някои други нестроителни идеали и да надгради учебен процес над добра материална база. Единственият някакъв аргумент, който може да бъде признат на нашите опоненти, е, че центъра все пак е добра точка за достиг от периферията на града, но прощавайте, не сме 80-те години на миналия век. Мисля, че вече говорих по този аспект и обясних точно за каква разлика става дума, която ми се струва пренебрежима. Стана дума последно време, че изтъкнати български интелектуалци са подкрепили идеята за това гимназията да бъде в центъра. Една идея, която между другото не визирам интелектуалците, казвам просто смисъл цялото ни уважение към нас, когато прочетохме имената им, те са всички до един хора, които имат безспорен принос за българската култура, но ние смятаме, че те просто заемат една неинформирана позиция. Хора, които дори врътики път в тази буря, не са наясно какво се случва, камо ли хора, които са дистанцирани. Освен това, не техните деца учат там и те някакси не са, струва ми се, заинтересована страна. Като бивши възпитаници, много от тях на класическата гимназия, разбира се, те имат пълното право да казват и да заемат позиция къде да бъде гимназията или как тя да се развива най-вече. Само, че това може да стане, ако избора е между две равностойно безопасни и добри в материално-техническо отношение бази и сгради. Когато едната е безспорно опасна, а другата е безспорно безопасна, освен темата за азбеста, за която след малко ще се говори, тогава аз не виждам как може човек с неинформиран избор, който не е достатъчно информиран, да взима избор. И факт е, че много от интелектуалците така, и в лично качество се оттеглиха, след като разбраха за какво става дума. Госпожа Юлиана Методиева от Български хемски комитет също каза, че въпроса за сградата на 13-то измества въпроса за центъра и се дистанцира от тази позиция по-категорично, а самото БХК свали от сайта си тази подписка. Ние обаче смятаме, че истината е друга. А именно, че въпросът за центъра измества центъра на въпроса. Тъй като центъра на въпроса е това, че 5 месеца около 470 деца и 80 души персонал стоят и биват държани заложници в една безспорно опасна сграда. Мислим, че благодарение на тази пресконференция и на вашата помощ в това отношение, всички хора, и интелектуалци и неинтелектуалци, ще се информират и ще признаят безспорното, че здравето и живота на учениците в случая е ценност по-голяма, много по-голяма, отколкото престижа. Просто така казано. Темата за живота и здравето е свързана, разбира се, и с непосредствения, подчертавам това, защото наоколо може да има омбудсман или Министерски съвет. Говорим за непосредствения район около училището. Той е печално известен с това, че е с много висока степен на криминогенност, има интерактивна карта на полицията, която регистрира онлайн в момента битови и по-тежки престъпления. Припомняме ви печално известния станал случай с наръганата Виктория Вики наоколо. На фона на бежанската криза, която изглежда, че не отихва, а по-скоро се усилва, учениците на класическата гимназия трябва да се справят и с този проблем. Смятаме, че непосредственият район на училището е педагогически непривлекателен и е всъщност недопустим за това там да има ученици. Това е пазар. Пазара не е добро място за училище. Пазара е добро място за сергии, за търговия, но не и за училище. Училището има нужда от спокойствие и самата госпожа Тончева, основател на училището, докато беше директор, винаги е изтъквала това, че гимназията, бидейки на улица Баба, е в един много спокоен и подходящ квартал. Това е за сигурност и престиж. Сега искам да кажа съвсем накратко няколко думи за бъдеще и минало. Огромното предимство на училището в момента, такова каквото е и там, където се намира, е не само ремонтираната чисто нова сграда, която е между другото направена по последни изисквания на наредбите за безопасност, с противодимни врати, с уредби озвучителни, които да сигнализират и така нататък, с съвсем нова подменена инсталация. Най-голямото предимство е огромният двор и кампуса, за който споменах. Проблемът наистина на класическата гимназия и на всички гимназии е това, че
така, с годините може да се установи, че намалява приема. В смисъл намалява конкуренцията, от което вероятно страда по принцип и качеството на подборката. За да бъде вдигнат приема и за да има добра селекция, класическата гимназия, която нато отпред на НГДК е за национална, трябва да възстанови част по-скоро своя национален статут. Ако тя бъде сложена посред центъра на столицата, макар и това да е столицата, тя би просто станало едно столично училище, а тя е национална гимназия. За да стане това, тя трябва да излъчва и да предлага повече сигурност на родителите от големите градове на България, където има също деца, които желаят да се обучават в тези сфери, тези клонове на знанието, в хуманитарното знание. Аз мисля, че те биха, поставям се на тяхно място и мисля, че те биха предпочели децата им да спят в общежитие, което може да бъде от тук нататък строено, защото двора го позволява, тъй като е много голям. В центъра е много тясно, всичко усвоено. Ние нямаме двор дори за провеждане на нормални часове по физическо възпитание, камо ли да строим общежитие. Училището, нека това да не ви се струва екзотична идея. Училището е към Министерството на културата, което стопанисва 22 училища. 16 от тях имат общежития. НГДК няма. Пропуск на досегашните ръководства е, че това не е направено. От тук нататък, ако НГДК бива свързано и името на НГДК бива свързано с един успешен европейски проект, какъвто сега е направен, НГДК може да бъде нещо, което да печели от тук нататък европейски проекти. Предстои новия период 2014-2020 година. Пари за образованието европейски отново ще има. Ние имаме право на строеж, имаме и акт за собственост от 2012 година, издаден от Министерски съвет. И предлагането на тази сигурност, това децата на големите български градове да спят в кампуса под охрана, а не в центъра на София, и то точно този център, който е около Женския пазар, смятаме, че ще привлече много повече кандидати и ще реши проблема с приема. Това може да надгради и учебен процес. Няма време в момента да говорим за това, но тъй като класическата гимназия, освен с Софийския университет, има и договор с Нов български университет, ние смятаме, че едно следващо ръководство на училището трябва да въведе електронните програми Noodle и Moodle, за да се обучават децата по тях, да правят тестове онлайн и да бъдат решени много проблеми. Това е възможно да стане, тъй като следващите поне 15 години ние няма да се занимаваме с материално-технически неща, а можем да надградим учебен процес над всичко това. А всичко това може да стане, защото имаме най-голямата сигурност и това е най-голямото предимство. Предимството да не зависим от капризите на следващи правителства и най-различни политики. Тъй като класическата гимназия има документ, ще ви го представим на вашето внимание след това. Ето това е решението на Министерски съвет. Едно решение от 2004 общо и след това акт за публична държавна собственост 07947 от 23 май 2012 година. Той е безсрочен, с което искам да опровергая категорично неистината, разпространявана от нашите опоненти, че НГДК на баба също е за 10 години. Това е нещо, което дава възможност класическата гимназия спокойно, според принципа на уседналост, един фундаментален принцип в образованието, да се развива в посоките, които очертахме. Голям двор, кампус, общежитие, самостоятелност, сигурност, уседналост. Тази сигурност ни е дадена чрез този много официален документ, тъй като горе гимназията е публична държавна собственост, а тя е държавно училище. Тя трябва да бъде в такова според член 10 от ЗНП. Сега в момента тя е в публична общинска собственост, което е нарушение на този член. И освен това в момента сградата на 13-то училище ни е дадена за 10 години ползване, което означава, че след 10 години ние отново можем да се люшкаме насам и натам по най-различни визии и проекти. И в този смисъл най-големият аргумент на опонентите ни, че гимназията от край време търси своето място и най-сетне го е намерила, изобщо не е вярно. Намерила го е за 10 и то най-много 10 години. Напротив, в момента там, където е училището, именно защото е в периферията на града, има много предимства, които очертават един доста по-европейски път на развитие на училището. Благодаря за вниманието. Казвам се Снежинка Благоева, родител съм на дете от 10-ти клас от класическата гимназия. Ние живеем на равно отстояние, както от улица Баба, така и от Женския пазар.
В този смисъл за нас е все едно дали сутрин детето ни ще пътува 10 минути в източна или 10 минути в западна посока. Но в никакъв случай не ни е безразлично, слизайки от автобуса, къде попада. Когато започна учебната година, децата ни бяха настанени на женския пазар в затвореното преди това 13-то училище. Тъй като знаехме, че там тече ремонт по европейска програма, надявахме се скоро това да приключи и децата да се върнат в ремонтираната си сграда. Бяхме склонни да преглътнем и обстановката и самата сграда, която е в ужасно състояние. Оказа се, че други родители са имали други планове, както и ръководството на училището. След като беше издадено разрешение за ползване на сградата от 28 ноември 2013 година, училището вече можеше да се премести. Но както се преместиха другите две училища под шапката на Министерството на културата, които също бяха ремонтирани по оперативна програма Регионално развитие. Това са музикалното училище в Плевен и хореографското в София. Едното в началото, другото към края на ноември се върнаха в старите си сгради. За нас обаче започна една одисея. Част от училищното настоятелство и ръководството на гимназията започнаха обструкции, обърнаха се към медии, към интелектуалци с тази подписка, започнаха кампания Класическата гимназия в центъра, в историческия център. Но има център и център. Женският пазар не е нито улица Шишман, където е създадена гимназията и където е било първото обиталище, нито улица Иван Асен, където също е прекарала дълги години. Говорим за женския пазар. И за нас, като непредубедени родители, а предполагам и за всеки гражданин, алтернативата женски пазар или модерно предградие с ремонтирана сграда, с застроен квартал с къщи, всеки нормален човек би предпочел не криминогенната обстановка около женския пазар, а тази в модерно предградие. Още повече, че ремонтираното училище изглежда прекрасно. И когато вече беше издадена заповедта от министъра на културата за настаняване в училище, започна на учебните занятия на 17 февруари 2014, две дами, едната член, а другата председател на училищното настоятелство, заедно при помощта на изпълняващия длъжността директор, бяха допуснати в последния възможен срок на 14 февруари, миналия петък, в сградата на училището, където те самоволно са къртили мазилка с намерението да бъде предадена в лаборатория и да бъде доказано наличие на опасен азбестов материал, който е канцерогенен. Този материал се е оказал в лаборатория на БАН. И на 18 февруари, вторник, излиза протокол от лаборатория, която обаче не е лицензирана, макар и на Българската академия на науките, който протокол, имате го пред вас, е с дата 28 февруари. Днес сме 20 февруари. Експертът, направил анализа, посочва, че в пробата е намерен лизардит, в скоби азбестов материал, удивителен. Ние не се съмняваме в неговата добросъвестност. Той действително е изброил това, което е открил. Но, съгласно директива на Европейския съюз, и която директива е имплементирана в българското законодателство и по-точно в наредба номер 9 от 2006 година на Министерството на здравеопазването и на Социалното министерство, 6 са видовете опасен канцерогенен азбест. И те са изброени. Това са актинолит, гронерит, антофилит, хризотил, крокидолит и тремолит. Намереният лизардит не фигурира сред опасните видове, защото той е минерал с плочеста структура. А опасният азбест трябва да бъде влакнест, да се отделят влакна, и то такива с размер над 5 мм дължина, с диаметър под 3 мм и съотношение дължина-диаметър повече от 3:1. На тези схеми, които съм ви раздала, в една от на третата страница има едни
чертички. Те са горе-долу с големина 5 и повече милиметра. Значи представете си такива влакна трябва да летят в